заместник министър-председателят и министър на външните работи Мария Габриел е на официално посещение в Кралство Саудитска Арабия. В рамките на посещението вицепремиера се срещна с негово превъзходителство доктор Абдула бин Мохамед Алал Шейх, председател на консултативния съвет. На срещата се дискутираха възможностите за разширяване на двустранното партньорство в сфери, сред които енергетика, икономика и иновации.